добър вечер на всички. Аз съм Дани, водеща съм на програмата за изграждане на полезни навици Алефия. И този месец изграждаме навика за управление на времето и дългосрочна визия. По този повод сме си поканили една успешна бизнес дама, Елена Зарева. Здравей, Ели! Привет, Дани. Радвам се, че съм тук. И аз много се радвам и ти благодаря, че прие да бъдеш наш гост. Ели е натуропат и йога учител, собственик е на йога студио, специалист е по етерични масла и е лидер на голяма общност от хора, които водят осъзнати холистичен начин на живот. Преподава йога за жени, провежда присъствени и онлайн семинари за женско здраве, консултации. Доколкото съм наясно, отскоро е и автор, имаш собствена книга. Трябва да се развиваме и да разнообразяваме вариантите на подаване на информация. Освен всичко това, което изброих, си майка и на три деца, което само по себе си говори достатъчно, че малко или много добре се справяш с времето. Най-малкото, защото ти се налага, но ние знаем, че съчетаваш всичко много добре. И няма как, нали, да не попитам как успяваш да го правиш това нещо, каква е твоята тайна. Всъщност, той е много... Формулата е много кратка, много лесна и много проста. Когато владееш хаоса тук, тогава успяваш и този наоколо. И няма никаква тайна. От друга страна, колкото повече деца, бизнеси, нали, ангажименти, то толкова повече ставаш структуриран и организиран. Разбираш ли? И дори тогава, аз много не харесвам тази дума мултитаскинг, но дори тогава, ако се наложи да правиш, да кажем, две неща едновременно или три, ама буквално, ти си вече толкова прецизен в изпълнението на всяко едно по-отделно, че за теб не е проблем, нали, да ги направиш и заедно, нали, колкото и ужасно да звучи. Но, знаеш ли какво също си мислех? На мен е голяма основа, за това ми е дала йога. Просто защото първите стъпки, които аз започнах да правя към така фокусираното си личностно израстване, нали, беше през йога. И точно йога учи каквото и да правиш, най-елементарното нещо, нали, просто да премести това от тук до тук или да вдигна 100% фокуса към него. Това правило прави чудеса, буквално. Ставайки толкова присъствен във всяко едно действие, то времето наистина се разширява. И ти така не правиш фалове, имаш време за всичко, което на тебе ти носи стойност и можеш да го направиш с фокус и с удоволствие и внимание, защото всички знаем, вече много повече се говори от преди, нали, вече всички знаят. Там, където е вниманието, там, където е фокус, там е енергията. И всъщност, поглеждайки по този начин нещата, вече спират да звучат, нали, толкова, че всичко зависи от това да си стрикно, точно организиран и дисциплиниран. Не, аз съм много далеч от това. Мен Excel ме ужасява, примерно. Или нещо по час, защото трябва. Трябва също ме ужасява и винаги ме ужасява през целия ми живот. Всъщност аз съм работила много малко време на работно време, нали, от до. Супер кратък период, в който аз разбрах, че това няма как да е за здрави хора. В смисъл, това не е вариант. И всъщност, когато аз започнах да управлявам времето си, разбрах, че то разгръщането на потенциала ти тук няма граници и всичко зависи от тебе. И това ти да стоиш в границите на ума, нали, всъщност тук са единствените граници, е само твое решение, нали, и вяра в себе си. Нататък просто вече наистина няма граници, няма спирка. Така че, ако трябва да сложа някакви рамки, нали, на това пътешествие, да кажем, от хаоса към реда, през фокуса, енергията и колкото повече, нали, неща си се опитвал да набуташ в графика през трябва, през много стрикно прецизиране, не става. Става по другия начин. През енергията, през вниманието. И всъщност да прецизираме, ние не сме научени да избираме някакси. Не си даваме правото да изберем, да правим само това, което ни вдъхновява. Това е много дълбоко заложено в нас, замислява ли си се? Особено като жени.
Ние си мислим, че трябва да свършим работата с целия китайски народ, да сме всичко най-добрите, всичко да е свършено, да сме домакини, нали, съпруги, любовници, кариеристки. Всичкото, което се сетиш, че и хобита да имаме, че и да изглеждаме добре, и всичкото. Ама кой го каза това, че трябва? Усети кое е твоето трябва и прави само него, разширявай само него. Може би обществото или като цяло и това консуматорско поведение, в което се намират в момента света, предразполагат и към това да трудно да се правят избори, защото много е лесно, когато трябва да избереш между две неща, но когато трябва да избереш между 30, нали, става по-сложно. И тогава идва точно това, за което ти говориш, да се обърнеш към себе си. И това е много ценно и важно. Но да, може би това много ми допадна, което каза за фокуса. Наистина, може би това е първото нещо, което човек трябва да обърне внимание, ако иска да следва този път, който да управлява добре времето си, да има визия за себе си. И ми стана много интересно, че ти това си го постигнала чрез йогата. Сигурна съм, че всеки може да намери различни инструменти, за да бъде по-фокусиран и съзнателен в ежедневието си и това да му помогне, защото наистина очевидно фокуса и съзнателността са нещата, които помагат по-бързо да влезем в това да управляваме както времето си, съответно предполагам и поведението си, и мислите си и всичко останало. И много ми е интересно, ти използваш ли някакъв софтуер, с тефтер ли работиш, как точно си записваш задачите, целите, които си задаваш? Какъв е Ще твоя разкажа. начин да случваш тези неща? Само да ти кажа, че независимо какъв начин човек избере да се организира, да подреди хаоса в главата си, така да кажем, независимо каква практика, то води до едно и също състояние. Нали, при мен е било йога, но всъщност то няма какво по-различно да се измисли. Нали, до това да доведеш, нали, ума да притихне, да слуша интуицията, да избираш много по-лесно. Защото казваш ти, нали, много лесно е да избереш, примерно, ако имаш между две неща, ако имаш от 30. Ама то е едно и също. И разликата е доброто познаване на себе си. Какво искам, кое съм силна и всъщност там изборите дали са 50-60, вече ги правиш много по-лесно. Защото ти знаеш коя си. Кое е за теб Да, и кое но, не е за теб. да, но това е вече. Нали, лесно, Да. е, когато вече познаваш себе си. А това също е процес, който не е кратък. Всеки има различно време, и през което го случва това нещо, но да, когато вече познаваш себе си, сигурно е по-лесно да направиш избора, но познавайки себе си, Мисъл, идеята е да вървим към познаването на себе си, за да правим избори, а не към освояването на поред различни системи, за да постигнем резултат. Аз съм минала през всякакви етапи. И през това да бъда свърхорганизирана, мислейки се, че това ще даде резултат. И през бърнаут през 3 години. Минала съм си ги всички стъпчици, всички видове, нали, грешчици. Докато аз разбрах, че недобрата организация води резултата, а да върша нещата през вдъхновението. Сега, тук обаче, пак на мен ми е помогнал себепознанието. На мен е такъв ми е дизайна за хората, които харесват human дизайн или такава ми е зодията, такъв ми е асцендент. Тоест на мен така ми е зададено. Аз не мога да работя по часове, по формули. На мен ме движи енергията. И когато аз знае това, аз движа всичко през енергията. Имам един много хубав планер, в който си пиша не само работните неща, а абсолютно всичко. И виж сега как се сещам да кажа колко важен и преломен беше момента, в който аз спрях да деля така налечените лични неща от професионалните. Защото всичко е едно. И колкото по-добре аз съм се справила с личните, т.е. колкото повече време съм си дала да се заредя, да отида на масаж, да се чувствам добре, те толкова повече добре работят професионалните. А ако съм сложила пред професионалните, а пък личите, ако остане време някъде там отзад, то не става. Те трябва да върват заедно. Това много трудно го осмисляме. Нали, аз работя предимно с жени и много трудно, просто нямаме тази култура, това възпитание, ако трябваш да се грижим първо за себе си. Всичко друго е след това. Жените ние творим през женската енергия. Ако нямаме енергия, какво бихме сътворили? Нищо. Така че това е мега важно. И от тази гледна точка,
моя планер има всичко. Тоест, в моя график има абсолютно всичко. Пак в крайна сметка, като се замислиш, те нали са 24 часа за всичко. Аз нямам едни резервни 24 часа нали, за едните неща, пак не, си имаме едно и също време. И всъщност, когато ние влезнем с правилната енергия във всички трябвата, които нали, сме си сложили, професионалните задължения, с тази енергия вече се случва с лекота и бързо, и качествено, и всичко. А ако влезем с ниска енергия, няма как да се получи. И всъщност това е тайната за мен. Кое повече присъства в графика ти? Грижата за себе си, нали, защото като приоритет разбирам, че тя е на Ами, първо това място, но като ангажимент, да кажем, кое повече присъства? ти пак говориш за процес. Това е процес на осмислене. Първите ми години, нали, като предприемач, не е било така. Първо съм мислила да свърша каквото имам да върша. След това, ако остане за мен, по едно време разбрах, че аз бъркам. Нали, докато свърша всички неща за вършене, да свърша всичко покрай децата, цялото домакинстване, там кой къде, от какво отгоре-долу се е сетил, то не остава. И по едно време си казвам, чакай, може би преди 3 години, когато си намерих жена да ми помага вкъщи, когато започва да ходя всяка седмица на масаж и тогава всъщност нещо се промени не само във времето, не само в начина, по който си организираш нещата и качеството, с които ги връщаш и вършиш. А ето тук, в нивото на съзнание. Защото ти вече започваш да вършиш всичко, което вършиш от много по-високо ниво на съзнание, а не от нивото на служител. Човек, който върши рутинни неща. Аз безкрайно не си падам по рутинните неща. Просто не е ли нещо, което има резултат и което има, нали, което може да ме вдъхнови, а не нещо рутинно, като готвене, чистене, пране или някаква работа, която няма свършване тази работа. Мен това не ме вдъхновява. Аз искам да е нещо, нали, което има резултат и помага на хората. Но това вече нали, е така по-свързано с моя тип дейност. Да, може да ужасява хора, които обичат реда. И все пак със сигурност ще има задачи, които няма как да ги избегнеш. Нали? Всеки има такива, които колкото и да иска, нали? Трябва да ги случи по някакъв начин. Някои са важни, някои не чак толкова важни, но са задачи, които трябва да се изпълнят. И ти редуваш ли изпълнението на тези важни, спешни задачи с не толкова важни, примерно Знаеш в ли, рамките на деня или на месеца, или как точно структурираш? Как си структурираш деня, примерно? ти разкажа и това. Първо подсещаш, мога да ти дам един много лесен пример. Като кажат момичетата ми, как влизаш нали, в дейност, която е скучна, нали, рутинна, обаче трябва да се свърши. Нали, как става това? Ами не влизаш с правилната енергия. Променяш енергия, с която влизаш. И давам обикновено един много прост пример. Трябва къща да се изчисти. Ако влезеш с енергията, тук всички цапат, аз да не съм им рубиня на всички, нали, ето сега, 2 часа. Как ще се чувстваш ти, нали? И как ще се чувстваш, ако влезеш в енергията? Това е моето лично пространство. И аз искам да го изчисти, да го заредя, нали, да процъфтява енергията в него и изобилието, нали, да идва от всякъде и така. С каква енергия тогава ще бъдеш ти? И как се чувстваш като човек, като жена и нали, като предприемач? Така че ето това е. Няма друго. И вече е процес, колкото повече на мънички стъпчици от началото си позволяваш, наистина от малки, като дойдат жените и, и първият етап, нали, тя работи от 8 до 5 минимум или още повече. Аз като кажа, ти знаеш, че това е самоубийствено за една жена, нали, даже жена не трябва да работи повече от 4 часа. Нали, другото е работа върху себе си, нали, и почивка. И те си мислят, че се шегувам и ме гледат невярващо. А това е много важно. И всъщност, какво трябва да се случи, за да спре една жена това да си го причинява? Да го повярва. Че съществува и друг вариант, че това не е нормално за нея и че тя може да иска повече. И всъщност това, което получаваме, не зависи от нищо друго, освен от това колко много го искаме. Да, Ако ние сме съгласни и смятаме, че това е достатъчно за нас и че всички са така, и че няма как да получавам повече пари, и че няма на къде, трябва да работя по 10-12 часа, че и в събота. Естествено, че Вселената ще отговаря с това. Ако обаче го приемаш за абсурдно, както аз винаги съм го приемала,
Няма как да ме намерите в такава ситуация, нали? Няма, защото не ги виждам тия варианти. Аз винаги, очите са ми отворени за други варианти и винаги така е било. И примерите, които са около мене, винаги водят до този извод. Просто всеки намира това, за което смята, че отговаря. Всъщност, каквато енергия привличаш, нали? Излъчваш това, привличаш, защото няма как да е друго. Добре, да разбирам, че не работиш под график, примерно, и Имам нямаш график. някакви интервали на работа. Ам, Не, сега като изговорихме всичко това, вече на тази база, ще ви кажа как върви графика. Имам не повече от 4 срещи на ден. През другото време уча, създавам съдържание, отговарям на съобщения, на обаждания, честно казано, напоследък не отговарям. Отговаря само на съобщения, отговарям на имейли. И това се случва примерно от 11 до около 6, да кажем. Сутрин ми е много важно да имам време за себе си, да си слушам музика, да си направя йогата като хората, да си направя медитацията, да си събера ума, да видя какво има да се случва така. И никога не влизам в среща преди 11. Просто не давам такива часове. Понякога се случва да работя по-докъсно. Примерно тази седмица беше много луда седмица, защото има да правя разни презентации, разни проекти. Не знам как така се получи, но до 10 часа, нали, примерно, аз си цъках, което също не е окей. Като цяло гледам да не си го причинявам. Но има един такъв период, нали, в който реално ти, за да можеш да си позволиш да работиш по-малко и да работиш само това, което харесваш. Има един период, в който работиш повече, да. Нали, нормално е, защото ти се озабавяш в един момент с двете дини и за да избереш, да оставиш едната и да вземеш другата и тя да ти носи достатъчно доход. Има един момент, в който часовете са повече. И това е нормално за мен. Там те движи обаче убедеността, че ти искаш точно това нещо и вярваш, че то ще доведе до резултат. Така че вече излизайки от този период, реално ти можеш да си позволиш, нали, по-малкото да носи повече. Защото по-малкото е с много по-голям фокус, изредено с много по-силна енергия, колкото и абстрактно да звучи. Иначе чисто организационно всичко ми е в графика, в Google Drive. Той е свързан с Zoom, така че в момента, в който аз букна среща, се генерира линк, човека си го получава и той. И това е лесно. Предпочитам Zoom, защото тук винаги има и запис, мога да споделя екран и някакси вече доста години работя. Може би, не знам, през Zoom специално. И ми е много удобно, не ми се мести никъде. Сега през SuperDoc ми е малко хамология, още не съм свикнала да си пренасям и да не дублирам часове, защото там, нали, те си отделна платформа, на мен това цъкане, да, ме затруднява. Но това да е. Отскоро има момиче, което ми помага с тези неща. Тук сега пък има нов проблем. Значи, виж, то на всеки етап от развитие, а си има неща, които да преодоляваш. То няма момент, в който, нали, вече всичко е. И колкото нали, нагоре вървиш, всъщност ти имаш все по-трудни неща за преодоляване. И това е нормално. Но когато човек иска да се развива, той ги посреща с разбиране. И по това, нали, от много в началото и много в зародиш можеш да разбереш кой човек има това мислене, нали, на предприемач, на човек, който обича да се развива във всеки един момент и кой човек го вади от комфорт най-малкото нещо. Значи той не е адаптивен. Значи той няма как много по-големи неща да понесе. Ето сега, например, аз по принцип съм филолог по образование, бивш пиар. Сега към момента аз не смогвам да си правя всички неща сама. Да не говорим, нали, за организацията на събития и от дизайни, презентации такива и материали. И от 2 месеца работя с едно момиче. На мен ми е безкрайно трудно да делегирам. Така че няма идеален вариант. Разбирам, нали, че има неща, които не са толкова важни, че трябва да я оставя, нали, просто както тя прецени, така да го прави. Но това да пуснеш контрол, нали, когато ти си го държал толкова време за абсолютно всичко, предвид, че, нали, аз имам и три деца, нали, това вече само по себе си е малко диагноза. Но ето, това е толкова израстващо да се опитваш да се променяш постоянно и да се задобряваш и да се адаптираш и да вървиш към още по-големи резултати, разбира се. Но само това ще доведе там. Фокуса, добрата организация и смелостта. Ти колко време напред планираш нещата си?
Тоест, не визирам само задачи, конкретни бизнес задачи, а цялостната ти визия. Защото за да си в момента тук, където се намираш, съм наясно, че все пак ти си извървяла един път и най-вероятно и си визуализирала неща, и си изследвала малките стъпки в доста дълго време, но тези стъпки те пак са имали някакъв ред, нали, някакъв план, който си следвала и вероятно имаш и за след 5-10 години някакви цели, които да искаш да постигнеш и да гониш. Да, ми е интересно колко напред във времето обичаш да планираш тези неща. Имаш ли визия напред във времето? Аз съм научена отзад напред. Планираш за 5 години във всяка една сфера, после за 2 и после за една. И ако вече сме в границите на една, аз имам разнесено, нали, вече ангажименти до година до края. В смисъл, просто защото тук вече времето е много сгъстено. Реално няма как да случа нещо, ако не ми е влезнало, нали, и не съм се подготвила. И реално ти колкото повече неща вършиш и колкото си по-организиран, толкова повече имаш поглед дълновиден напред. И колкото повече нямаш, толкова си по-хаотичен. Нали? Това си един процес. Планчето, да, ние на всяко обучение пишем, разписваме вече брой години с екипа, така че колкото по-детайлно си описал всичко, което искаш да ти се случи, и колкото повече успееш да си го визуализираш в главата, и най-важно, да влезеш в тази енергия на човека, който искаш да станеш, всъщност това е най-доброто планиране. Предвид, че се занимаваш с няколко неща и така сме го кръстили като успешен мултитаскинг, но доста от хората сме наясно, че мултитаскингът предразполага към форми на стрес. Вярно е. Видимо при тебе, нали, поне в момента не забелязваме такова нещо, но изпадала ли си в такова състояние на прегаряне, нали, на момент, в който... Виж, то пак се научаваш през опита. Аз преди 3 години правих един бърнаут, въпреки, нали, наличието на всички инструменти, които имах тогава. Просто при мен проблема е, аз хубаво върша нещата през вдъхновението, обаче когато вдъхновението е прекалено голямо, аз не усещам, че тялото ми казва стоп. Разбираш ли? Просто помитаме една вълна и аз действам в момент, в който, нали, наистина усещам, че на тялото му идва повече. И то му го каза, когато ме отреже, ми каза, нали, какво правим, къде. От тогава вече се научих да го слушам. И много по тези финните сигнали. И разпознавам много по-отрано, ако се задвижа пак с тази скорост. И си казвам, релакс, дай сега, малко, нали, стоп. Иначе имам толкова идеи, нали, и толкова неща, които нямам търпение, нали, да свърша. И толкова проекти, и толкова колаборации и всичко. Ама, първо нямам това време. Второ, физически ние не можем толкова много енергия, нали, да задвижим, да произведем, разбира се. Това е опустошително. Така че, ето тук виж пак идва това с делегирането и това да сме свързани с самите нас. Когато тялото казва стоп и не на последно място, да имам инструменти. Значи при мен това са йога и маслата, но всеки може, нали, да избере нещо, което го привлича и когато се усети, нали, че тръгва да прегаря, просто да има инструментите и да действа веднага. Не да разчита, че ще иде един път в годината на масаж, а веднага, до няколко дни, нали, просто трябва да се овладее ситуацията и дори, нали, когато говорим за по-голям стрес, по-голямо натоварване. Иначе най-добрият вариант, разбира се, е на ежедневна база. Просто всяка вечер аз се опитвам да си въведа правил след 8 да не пипам телефон, дори понякога след 6. Сутрин също. Просто защото това вече, нали, процес на оптимизация, да мога аз много малко часове, нали, да имам такъв напън, който, нали, ме претоварва. И след това да имам инструментите, веднага да се върна в баланс. Защото това е енергията, през която аз следващия път, като стигна в процеса, нали, на работа и на натоварване, аз ще бъда най-продуктивна. Ако не съм си дала аз това време на зареждане и на релакс, аз няма да влезна с правилната енергия. И резултата после няма да ми хареса.
И само това е. Разбираш как се движи вълната на енергията. Ти така ги поделяш нещата, нали, че звучат много Лесно. лесно, но всъщност това са години опит и процес и израстване, личностно, опознаване на себе си, на желанията си и нали, така навлизаме в съвсем друга посока, според мен, която тя е от значение, но е много всеобхватна. По този начин не можем да... Няма как да бъдем по-конкретни за хората, които искат някакви конкретни трикове, да ги наречем, или Първи стратегии. стъпки. Да, може би първи стъпки. Първи Но стъпки. ние сме в месеца, в който със сигурност има хора в програмата, които добре управляват времето си и искат да надградят, но по-голямата част от хората те първа създават този навик. Им трябва да по-голяма конкретика за това как да въобще да работят с график, защото да ти кажа, има много хора, които все още не могат да работят с график, да си записват въобще, дори в тефтер, нали, ангажименти. Да, Има, да, има да. дори много бизнеси, които са на този принцип. Това е странно да се чуе, но е факт. Нали, масово има и много бизнеси, които те просто нямат план, нямат визия дори, нямат график. За такъв тип хора би било много полезно да научат поне първи стъпки в това как да... Много ми хареса на времето, като четох Атомни навици на Джеймс Клиър. И той учи, когато искаш да въведеш един нов навик, който е полезен за теб, но ти е трудно да го въведеш. Просто го прикрепи към нещо друго, което така или иначе правиш. Нали, знаеш, че ще си измиеш зъбите. Добре, прикрепи го към него. А това, което каза, аз наистина също срещам хора, които работят без график, което е супер странно и това е голям хаос. Това е абсолютно изтичане на енергия. Това, което е много полезно в началото, навиваш се часовника да ти звъни на телефона на всеки час и наблюдавай. На мен сега какво правя? Къде ми стича енергия? С какво се занимавам? Възможно е да скролвам ето така безцелно, без да правя нещо полезно. Все едно се поглеждаме отстрани какви ги вършим, защото истината е, че ние минаваме през по-голямата част от деня несъзнателно или на автопилот. И в края на деня е кога ми на този ден, аз всъщност какво свърших ми нищо. Еми да, защото няма съзнателност в минутите, в часовете, в нищо. Аз за това почнах, нали, когато сме в най-малкото движение съзнателни, ние това ще го пренесем във всичко, което правим, в абсолютно всичко. Но може би на хората ще ме по-лесно обратното. Започвам да си въвеждам в графика срещите, нещата, без които не мога. И тук друго нещо много важно. Ти каза, нали, хора и бизнеси, дори които не си водят, нямат план, нямат график. Когато имам среща с някой и срещата е в 14 часа и минава и 5 и 10 и то човек го няма. Аз знам, че то човек не знае къде се намира. В смисъл, това вече не е показателно въобще за това какъв е той в професията, нали, като професионалист. Това е показателно какъв е той като човек. Така че да управляваш времето всъщност е много ценно и много показателно за това как всъщност ти имаш отношение към себе си, колко уважаваш себе си, как се отнасяш със себе си, как управляваш времето вътре в теб всъщност, как управляваш този хаос, който е тук. И само тогава, нали, когато ти успокоиш тук, ще бъде подредено и навън. Всички опити, които полагат хората на обратното, имат временен резултат. Но понякога разбирам, че няма друг начин. Просто защото хората, това им звучи прекалено абстрактно. Нали, давай сега започваме отвътре навън. Предполагам, за 80% от хората звучи супер, супер абстрактно. Така че писане. Ако ви харесва планерче като моите, в което има място и за мандалки, и за рисунчици, където няма мене друго нещо, което ме напряга. Сега има толкова много планери. Едно време пишехме в някакви тефтери. Сега има толкова идейни планери и е толкова вдъхновяващо, нали, всичко да си въвеждаш и да си ги пишеш. Така че всеки би могъл да си избере, нали, в зависимост от сферата, в която се апотизава. Също така, в зависимост от това дали имаш или жена, защото има прекрасни женски планери, в които, нали, да си следиш и здравето и, нали, всъщност това създава още по-голяма връзка с енергията на жената през различните периоди, защото това е нещо друго, което ние обичаме
не което обичаме, с което сме тотално незапознати. Много сме несъзнателни и несвързани нито с себе си, нито с природата, а искаме по един такъв изкуствен начин да се вкараме в ред. Как да се вкараме в този ред е въпроса. Много е трудно така изкуствено да се вкараме в ред. Аз съм напълно съгласна с тебе. Също, знаеш, следвам такъв начин на живот, който да е свързан с природата и да се опитвам по този начин да подреждам изцяло деня си. Но в корпоративния свят сигурно си има хора, които са далеч от това и те са успешни сега със сигурност. Те си знаят, нали, какво им коства да бъде така, но предполагам, че едно основополагащо нещо е дисциплината. Виждам само, че Антоанета нещо ни пише. Малко се разминахме в темата, вижте ни. Да, може би Може да ни точно. подскаже, да, какво иска да чуе. Може би това с дисциплина, то идва пак от това колко си дисциплиниран по принцип в живот. Такъв ще бъдеш и на работа. Дай ни още жокер. Насочи ни, защото ние така можем много да говорим. Тони. Да, в корпоративния свят е различно, така е, но просто има много такива хора, които изцяло са роботизирани и те, според мен, това се дължи на, да, наистина на дисциплина, която са наложили, която в създаването въобще на навици е необходима. Нали, няма как това да се случва без дисциплина. И фокуса, нали, за който вече споделихме. Та да, беше ми интересно ти каква дисциплина, примерно, имаш въобще в деня си. Разбрах, че имаш сутрешна рутина, която те зарежда. Това също предполагам с времето си го освоила и то си го освоила точно защото знаеш, че без него не си толкова продуктивна след това. Без тая сутрешна рутина, която те зарежда и ти дава силата, нали, да случваш после нещата по-леко. Предполагам, по друг начин преминава деня, когато липсва. На мен ми се случва, има дни, в които просто не мога нали, да изпълня сутринта си такава, каквато по принцип я правя и съответно деня ми минава по друг начин, не мога да изпълня задачите си, които съм си намислила, ставам по-мудна и тогава разбирам, нали, колко ценна ми е сутрешната рутина с нещата, които правя, но аз съм я създала благодарение на дисциплина и постоянство. Да имам тази рутина, за да мога после да работя ефективно. Или нещо стана с връзката, сигурно. Тони, радвам се, че ти е интересно това, което споделяме. Малко по-различно е от това да директно някой да дойде и да каже прави това и това и това, нали? И така ще стане. Но той никога не е така. В крайна сметка много е важен опита и най-вече това себепознание, за което и Ели сподели. Съвсем друго е като човек знае първо и какво иска, тогава има много по-силна мотивация и е воден от себе си, не от някой друг. И тогава изграждането... Ето тя се Ели, тук ли си, чуваш ли ни? На мене ме изхвърли. Не знам какво стана. Ами не знам и аз как те е изхвърлило, но... Чакай, че ми заби сега. И съответно не чух до края Ами, каквото. аз вече не съм сигурна точно какво беше накрая, тъй като почнах да говоря по повод това, което прочетох в чата от Тони. Аз искам да кажа нещо на Тони, макар че тя излезна. Тя ще гледа и записа. Това колко ще бъдеш продуктивен, организиран и колко с желание и успех ще имаш на работното място, когато си отдолу и постоянно вършиш някакви стъчки. Пак от какво зависи? Колко добре си починал ти и си заредил през останалото време. Тоест, ако ти до 11-12 не лягаш или домакинстваш и вършиш някакви други неща и в 7 станеш, за да работиш там 8-9-10 часа, нали, работен ден, ти трябва да си в много добра физическа форма и на не повече от 35. Нали, по-нататък, нали, това е свръхчовешко. В смисъл, просто трябва да си даваш тази почивка и това зареждане, за да ти бъде ума свеж, за да бъдеш концентриран и да можеш да си вървиш, нали, през графичето и да си изпълняваш, нали, с ентусиазъм. Защото иначе как, нали, ние не сме роботи, просто да вкарваме 20 неща
да имаме и 20 за вкъщи, нали? Тук е много нарушен разбирането в това как на мъжа работното време свършва в 5 или там 6, а жената продължава като се пребере. И това всички го считат за нормално. Не е нормално. Когато аз работех на такава работа от 8 до 5, аз си лягах в 8 и половина. В 9 без 15 бях в леглото. И това всички го знаеха. Когато родих третото дете имах нужда от време да остана сама и да си правя йога или да спя или там, каквото ще правя 2 часа. Първо не разбираха другите, чукаха ми по вратата на спалнята, нали, викаха ме, нали, после се научиха. Тоест, ние определяме до къде са ни рамките, до къде са ни границите. Иначе никой няма да дойде и да каже, ето, нати го тук този баланс съм го приготвил за тебе. Няма да дойде. Това е. Колкото повече ние се разширяваме и си определяме това мога, това не мога, толкова по-успешни ще сме. То е едно и също пак, разбираш ли? Просто тук границите са още по-разширени. Като сподели сега за почивки, в това време, в което там, да кажем, тези 5-6 часа, в които работиш и си в срещи, в този график имаш ли интервали на почивка? И какви са те? Между всяка среща се раздвижвам, пия водичка, пускам си някоя песен. Между втората и останалите нещо хапвам. Той часовника ми даже също ми напомня, когато се Да, заседя. да, това. И аз... Питам те, защото това е важно точно за Да, хората, абсолютно. които не го правят и не се сещат да го правят и го нямат заложено въобще в съзнанието си. Затова те питам, защото при теб аз знам, че той идва. Ти си свикнала да го правиш, да е така, но за повечето хора те просто толкова са влезли, потънали са в работата си и не се сещат за тия неща. Освен, може би, хората, които пушат цигари, те винаги се сещат да излязат да изпушат една цигара. Така поне, нали? Това им е мотив. Но за останалите хора, особено аз преди имах проблема въпреки че си слагах аларма, когато я чуя и точно в този момент съм, нали, много фокусирана в това, което правя и си казвам, да, сега след малко, нали, не мога сега точно да прекъсна, трябва да го довърша, обаче аз после довършвам го и влизам в следващото и в следващото и въобще и наистина забравях. Сега съм по-стрикна в това отношение, просто наистина си стопирам всичко и си давам 10 минутки, в които да се раздвижа и аз така да пия вода или нещо, дори рисувам, нали, нещо да правя, което да ме върне обратно към... Знаеш ли, напомни ми за една книга, обаче сега не знам дали ще се сетя. Storytel я има. Ако някъде споделяш, мога да ти я изпратя по-късно. Жена е авторката. И тя точно, нали, от мултитаскинг историята. И тя казва, когато трябва да направиш нещо, нали, ти си задала аларма, разбира се, докато ти стане навик, ти си правиш аларма за абсолютно всичко нещо. Дори сега, аз имам аларма за лягане. 10:30 почва да ми пилка. И аз знам, че трябва да стана да си измия зъбите и да си легна. Защото винаги има нещо друго интересно за правене. То това е ясно, обаче на сутринта няма да е така. И тя каза, когато ти звънне, нали, там алармата или трябва да направиш нещо, броиш наобратно. 15, 14, 13, 11, 10 и ставаш и го правиш, без да разсъждаваш, нали, защото ние влизаме в едни, нали, на ум обяснения, ама дай сега само това, сега да направя друг, така. И всъщност се разтегляме много в ситуацията. И всъщност това е като да ти звънне алармата сутрин и ти да я пренавиваш 10 пъти. Или айде 5. Нали? Аз това никога не съм успяла да го практикувам, никога не съм разбирал хората, които го правят. То това е същия тип отлагане. Трябва да направя нещо, звъни ми алармата, обаче аз казвам, айде, нали, след малко. Ама това е много по-дълбоко от решението, нали? Не, сега няма да го направя, ще го направя после. Разбираш ли? Защото тази тотална липса на дисциплина ти най-вероятно я пренасяш във всички други сфери. И това е много ниска енергия. Нали, няма как. Тоест ти толкова не уважаваш себе си, нали, собствените си решения, че това, което си заложил да свършиш, всъщност ти не го правиш. А защо тогава очакваш другите да го правят спрямо тебе? Или когато ти казваш другите нещо да направят, те да го правят. Ами те ще имат същата енергия, ще влизат, разбираш, защото ти я прожектираш. Така че в началото наистина повече организация, повече сигналчета на Да. час. Дори да не е за нещо за правене, наблюдение. Какво правя аз сега в момент?
какво правя? Как се губя време? И по същия повод, който каза, нали, между срещите, аз за това не мога да не вдигам телефон, защото аз имам 15 минути между срещата. Не мога през това време да си говоря с някой, защото на мен почивката ми отива на кино. Или, нали, съобщение от рода да се чуем, нали, за бързо. То това бързо, няма такова време в графика за бързо, нали? Един разговор никога не е 2 минути. И да си пазиш личното пространство. И също така общувай с хора, които са една идея по-напред от тебе в организацията. А не с хора, които ще дърпат назад. То това важи за абсолютно всички сфери. Нали? Тоест, никога не общувай, нали, с токсични хора, които са назад, защото те ще въвлекат, нали, в тяхното състояние, в тяхната енергия, а само с хора, нали, от които можеш нещо да вземеш и с които ще се придвижиш напред. Не знам кой го беше казал, всъщност това, което сме е резултат, е общ сбор от качествата на 5 души, с които общуваш най-много. И това е логично. Ние сме като гледала, в смисъл, оглеждаме и взимаме. Няма как да е друго. Така че, когато започнем да се наблюдаваме, ви ги вършим, когато започнем да изхвърлиме всичко токсично от живота си, навици, мързел, леност, липса на дисциплина, липса на взимане на бързо решение, страхове, смелост, вече нещата започват да се избистрят. Някакси почваш да виждаш, нали, от по-високо. Гледай сега какво ми е пречило. Че вместо аз да се разходя из парка в обедната, аз пуша и си говоря глупости, нали, с колежката. Или вечер, вместо да се раздвижа, да се разходя, да си направя йога практиката, да си медитирам, да си направя някаква, айде не йога, да е някаква друга практика. Аз си пускам сериал. Сериал? Това не е сериозно. Или искам, добре, пусни си някаква музика, която ще ти издигне вибрацията. Нали? И винаги има по-полезни дейности. Или пусни си някаква книга в Storytel, която ще те придвижи напред. Така че винаги с всичко, което правим или не правим, също правим избор. И с това, което не правим, не избираме да направим. Ние пак реално избираме да се стоим в удобството, нали, на неправенето и на невлизането в график. Окей, ама нали, това е тотална липса на съзнателност. Така че шут в дупето по-често и алармата. Аз понякога си написвам алармата за супер глупави неща, но си я въвеждам, защото първо така си освобождавам ума, да не го мисля това нещо, къде трябва да го свършвам. Може да е нещо много малко. Второ, знам, че няма да има шанс да го изпусна. Той е там при всичките неща. Дори понякога ми се е случвало във времето, в чисто хронологически, да ми трябва да се сетя, аз това нещо, кога го правих или каквото и да е. Ето, примерно, аз си записвам дори в графика, кога си каносвам косет. И ми е много полезно. Такива всякакви, нали, нещица. И всъщност на теб така ти улеква, нали, да държиш главата си Празна. каквото и да би. Да, Да я държиш те празна, вкарва в за да има, за да може тя за всъщност да важните неща. генерира идеи, а не да мислиш за какво трябва да свършиш и кога. Боли. И Да. всъщност графика е точно за това нещо, да ни даде тази празнота на ума и да можем да се фокусираме за важните неща, а не, нали, точно да мислим. Да, аз в графика също си слагам и кога да изпера, нали, не е задължително да е под точен час, но да го имам като, нали, задача, която да знам, че трябва да свърши в удобен момент просто да го свърша това нещо. Добре с децата как успяваш, защото това време, което сутрин отделяш за себе си и после деня минава в работа, всъщност кога имаш възможност да си с децата си, да имате качествени срещи, отношения, те все пак едните са по-големи, но имаш и по-малко дете. Виж, то не е въпроса времето с тях да е много, а да е качествено. И понеже те са доста различни, няма как това време, нали, да е заедно. В смисъл, с времето, когато сме заедно, не заменя времето всеки един по-отделно. Най-голямото ми дете вече не живее с нас. Нали, с нея, между другото, с нея също имаме насрочена седмична среща. Нямаме такива хаотични позвонявания, какво се случва. В смисъл, да, разменяме си някакви войсове, но за да се видим и да си разкажем за по-дълго как върват нещата, ние си имаме седмична среща във вторник в 2 часа, имам среща за дъщеря ми.
Иначе няма как да се получи. Иначе ще караме на някакви войсове или на някакви откъсличени. А то тя и да ме извиня, аз няма кога да дигна. И обратното, аз като излиза, тя няма как да дигне. И така ми е много подредено. Когато започнах, може би, да работя от къщи, да, имах проблеми с разбирането от страна на сина ми, защото работейки от хола, нали, той влиза и казва, нали, иска веднага нещо да почне да ми говори. Аз му казвам, чакай, аз сега работя, не може сега да ме прекъсваш, защото мами е другаде. Не трябва да се разберем. И той имаше, не го разбираш, имаше съпротиви. Ама как така сега? Трябва да се записвам и аз част ли, нали, за да си видим. После обаче порасна, разбра го. И сега ми каза, кога ще пише ми, нали? Кога ще може да се видим, нали? И се разбираме и с него по същия начин. А вече с малкия, откакто ходи на градина, нали? Той вече е на 6 всъщност. Нещата са по-лесни, разбира се, защото той е само след 5 в къщи. За мен отношенията с децата е както си ги направим. Аз много държах, нали, те да са самостоятелни от рано за всичко. И надявам се да съм го получил. И то може би защото са повече върва в тази посока. Може би майките с по едно така повече ги обгрижват и ги лигавят, но когато са повече, децата са много по-оправни. Те също започват да разбират в някакъв момент, че ти не можеш да обслужиш целия китайски народ в рамките, нали, на там някакво време. И така, да, но сме имали, разбира се, че сме имали кризисни моменти, особено като бях в пубертета и нямаха разбиране, че има и други хора извън техните вселени. Така че родителството е приключение при всички положения. Със сигурност и понеже да, това си е наистина мултитаскинг, да си добра майка, грижовна, такава, която. Ама грижовна не визирам това, за което преди малко стана на въпрос, свърх така орлицата. Грижовна, така че да познаваш децата си добре и да можеш да общуваш с тях не на по-високо ниво от просто какво ще ям, нали, защото това е важно. И в същото време да успешно да управляваш бизнес и да правиш всички тия неща, които ти успяваш да правиш. От всичко, от целия разговор, аз така или иначе разбирам, че ти си създала доста полезни навици за себе си в ежедневието си, които с времето, дали чрез движение, дали чрез хранене, дали чрез въобще много вътрешна ментална работа, която е към теб самата, си успяла да изградиш и да стигнеш до този момент, в който да управляваш времето си добре и качествено и продуктивно. И това сега да ти носи, нали, в момента да жънеш плодове от цялото това нещо, за което те поздравявам. И мисля, че е момент да попитаме дали някой от тук присъстващите иска да зададе някакъв конкретен въпрос. Не е задължително да е сега. Ако искат, могат допълнително да се свържат с тебе. Ние ще оставим информация с твои контакти в записа, който ще спратим към останалите участници. Та, ако има някой, който да зададе въпрос, може да се включи сега. Ако не, ако искаш нещо ти допълнително да кажеш така за финал, За финал. за заключение. Да, някакво заключение. Да. Най-важното, което всеки трябва да направи е просто да се свърже с себе си и да вярва в това, че енергията подрежда нещата. Не е стриктността в графика. Стриктността в спазването на графика води до бърнаут. Подреждаме това, което е извън работата. И в работата вече влизаме с пълния фокус, че главата не е останала да мисли у нас как съм се скарала с мъжа ми, или как детето ми се е нацелпо, или как не съм пуснала пералнята, защото аз там съм влезнала с правилната енергия, всичко съм подредила и вече на работа съм абсолютно чиста и мога да дам целият фокус на това, което правя в работа. Това е за мен разковничето. Вече повечето хора си мислят, че е различно. Аз го казах, нали, в един момент, но то е едно и също. Сега се сещам, нали, примерно има хора, които ако в къщи не са... Не ме е окей средата, така да кажем. И работата е като някакъв отдушник, но това при всички положения не е здравословно. Нали? Така че пак NLP практиката. Ларвичка на всеки час. Как съм? Какво правя?
това сега токсично ли е за мен, зарежда ли ми или ми точи енергия. И вече всъщност това те вкарва в правилния начин на мислене и в правилното продуциране на твоя така наречен график. Графика е само един инструмент. Как ще го напълним и как ще го случим, зависи от каква енергия ние ще произведем. Това е, може би, най-правилното за край. Добре, много ти благодаря, Ели. И аз, Дани, за поканата. Дано да сме вдъхновили някой. Да, те първо ще слушат всъщност. Тук са Мирето и Яни. Момичета. Да, надявам се на всички да им е било полезно. Ами, благодаря и приятна вечер ти желая. Благодаря ти. До нови срещи. До скоро. До скоро. Чао, чао. Чао!